Okay, this is a beat. Hey. Aia si zisca cea care.
А? Те не може. Десет ли е тая? Девет ли е?
Минава, бе. Ма това права, да, обаче индикатора е надолу и кофти. Хем го скъсих, оде горната част, пуснах надолу по-дълго, ама пак е... Е, щом тия двете се хванаха... Там ми удара, ето към ми удара. Да.
Да, бе. Е, просто рибата виждам как идва и затова не го такова. Видя ли какво направи? Изяла е нимфата и взе сухата. И аз си изкарах сухата от устата. Тя се откачила от сухата и се е бутнала на това. Не, тя щеше да го вземе и тука, докато чакам. Да, да. Да? Да.
Да бе, ама не мога да я дигна. Тие така и двете ли се бръдат или една? Две, три. Е, как се отказа? А? Vamos contra. Колко време има още? Е, добре.
Та и е в газа. Да, коя е риба е? Девета? Гледай са, гледай, бам! Видех я как ме чака там просто. Ще вървим и надолу малко са.
А? Да, там на сенката. А тази риба дойде така от тука мина, там стигна и взема това човек. Кой ме бита в развах нимфа 20, да не мога да я откачим. Ей, пак скочи това, бе. Его, бе. Айде и тази угъза са.
Гледай как си, айде бе! Стига, бе!
Сифилите та, от дупката направо. Да?
Айде пак. Айде бе. Там е. Ей, са. Нема, видеме сигурно, усетиме. Е, как се дигна? Колко? 5 минути ли има? Или 2? Пеперуда! Доволно? А? 5 минути. Още 2-3, ако извадим, много доволно. Аз одеве на него му се дистах и у последната минута изведи двери и само. А през целия матч там се върте човек, риби, дигат се, не взима нищо. Не можа да повервам. А им фърля баш?
Не бе, тази бройката е закачена. И то гледай каква е. Гледай какво става. Е, бати американката. Дебе, дебе, спри се, бе. Гледай, бах ти парчето. А? Ага. Виж как за накрая запазих та. Не знам кой какво вика, но тоя бокс е жесток. Просто от всека да излиза. А? Вижте, че там това и бързе, разбиш? Ева, браво. Би. А сухата къде отиде? А, е там. Ти ако ги беше... На това нимфа на повечето случаи на обикновена фазанка.